The fuck's this shit heel doing here? Affirmative action. Здраво всички, добро сте в първият епизода на Мафия 3. Едно от дълго очакуваните игри. И само ще почна. Първата мисия е изиграна, колкото може да залежите ги. 238,546 долара. Значи, вако, първата мисия е Пойменов, ги зедов парите во комето и стастиме до банката, сега трябва да ги ставам во сефот. Но нещо ки се случи. Значи моментално графиката ми е ставена на оптимално, колкото дава от играта, колкото гледате няма много детали, но това ми е направено би да ги сакам да я снимам. И ако ставам на хей, понекога ще има. Добро. Ако ставам на хей, понекога ще има много мал фреймрейт. Бидеки съм на AMD графички не е баш толкова много оптимизирано. Но овака ми се допия. Ще заключена е на 30 фреймови. И ако има опция за 60 и за Unlimited, значи моментално одам ми пишува дека одам повеќе от 30 фрейма, но не можам да забележам дека одам повеќе от 30 фрейма, бидејќи разликата ми от 36 фрейма е огромна, а сепак бързината на играта е иста. Това ми е много много чудно. Айде бе бате! Айде в легови! И? Washington's been shuffling around on account of the war. It's here, then it gets sent to Dallas, then it comes back. It doesn't make a lick of goddamn sense. Значи има много диалози во играта, што ми се много допаѓа. Сега трябва да ги оставам парите. Да. Never done this detail before. Figured it'd be bigger. I guess the job done. Only time this problem is when the flue clogs up. Let it go, sir. That's some heat right there. Used to use coal for it. Goddamn motherfucker. We need to move. Danny and Ella should be coming up any time now. Alright, give me a second. Айде. You take care of those guards. И сега трябва да се скрием и тие стражари, защото го чуват сефот. Значи на X ке кликнем. Полека, тук на централа ке се скрием. Леца. Много, много добро. So I tell him none of that's my goddamn problem. It's my property, and I'll do with it what I please. And if it brings up that fucking lease again, I'll use it to wipe my ass and make him eat it. Not only that, I know he's friends with a couple of niggas, and they go over there at night and play cop. Shut up. Да го вземам пистолот. И сега може да го украдем ще. Айде да имаме филмче. Oh, I hope this domination skeleton got us. Legit. Well, I'll be damned. All right, go for it, Godzilla. Oh, yes.
само да... О, не може. Така. Много пари, много много пари. Да видим сега шо ще се случи. Опа! И се включи алармот. Включи алармот. Това е лошо. Малце на включенията за сетскула, колко ще може да забележим. Значи на едната страна гледам, що снимам, на другата страна гледам играта. В играта не им сецкано на вниманието. Забележувам некой брейм дроп, но не е нищо страшно. Айде, бате, пуци. О, ес! Ес! Келбар! Фак! Адреналин шат. Викинг сет, добро. О, ми за жанието. Дефенд. Добре. Се извлекохме. Видим weapons. Вземахме митралес ли? Или една поема. Shotgun. Айде, open, не може да отворим врат. Отвори се, сезаме. Ха-ха-ха. Айде, брат. Expose the lock. Добре, и трябва да мърдаме около курсор, да ги дойде в зелената зона. Да притиснеме. Left click и е. Добре. Ех. Лесно. И едноставно. Holy shit! Ла-ла. Ла-ла. Да си взявам emergency. Айде, взимай, взимай. Това може да отворим, не може. А, о. Аха. Face way worse than this over in Nam. Little smoke don't mean shit. Stay close to the vault, watch for the drill. I'll deal with these assholes. I didn't know, sir. I got what he's doing, suspect! Well, Sammy had men all over the place. One of them worked at a cleaner's and stole the uniforms Georgie Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery. Another one was a janitor at the Federal Reserve, and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly, and none of it would have been possible without the involvement of Sam. I skip. Не косагам да играм. Добро, сега ќе воземе. Tap, open map и left mouse click за дестинација. Хајде да видиме.
Map. Objectives. Ovo ne treba. Waypoint je stavljen. Сега трябва да возиме. Айде да видим баш сецкали. So Sammy's doing alright. Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing the walls. What if the plane crashes? What if the train's delayed? What if they call him back? And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk. Don't say nothing about me telling you that. Малко сецка на видеото. Ever since Mama Hell, you know how he gets.